Президентът Румен Радев сезира Конституционния съд срещу избора на нови съдии и призова да не се пристъпва към клетва преди произнасянето на магистратите. В мотивите си държавният глава подчертава, че е от изключителна важност за българската държавност авторитетът на Конституционния съд да бъде защитен. По-рано днес стана известно, че клетвата на новите членове е насрочена за 26 януари от 11 часа. В мотивите си държавният глава заявява, че, цитирам, налице е и съзнателен опит на мнозинството от народните представители да заобиколят решенията на Конституционния съд по отношение на срока на мандата. Неспазването на решенията на Конституционния съд е нарушение на самата Конституция. Според президента, подобен подход не може да бъде толериран и крие риск за авторитета на Конституционния съд. От изключителна важност за българската държавност е този авторитет да бъде защитен, пише още държавният глава. Не закъсняха и реакциите на парламентарно представените партии. От ГЕРБ призоваха Румен Радев да не оказва натиск върху независимия Конституционен съд. Президентът за пореден път показва, че търси конфликт с Народното събрание, за да отслаби стабилното парламентарно мнозинство, коментира депутата Трая Назарян. Реакция дойде и от парламентарната група на БСП за България. Социалистите припомнят, че те са гласували против избора на двамата конституционни съдии и призоваха президента да блокира избора, тъй като това според тях е правилното решение. Радев да подаде оставка днес и да си основе проекта, призова председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски, който допълва, че цитирам, моето мнение е, че президентът се страхува да излезе като лидер на тази партия. Пак ще сложи някое бал-бал отпред, както го е правил досега и ще се скрие, казва още Пеевски. Той настоява държавният глава да реши дали е цирково куче на Корнелия Нинова или ще става лидер на партия. От Има такъв народ определиха решението на президента като логичен ход. От адвокатурата у нас също изразиха негативна позиция спрямо решението на депутатите за избор на нови конституционни съдии. 14 от общо 27-те адвокатски съвета в страната излязоха с общо становище, с което призовават Народното събрание за разум, морал и отговорност и отмяна на решенията от 19 януари, с които Атанасова и Балазелков бяха избрани за конституционни съдии. В позицията си те заявяват, че реализирането на подобен избор би опорочило по непоправим начин дейността на Конституционния съд.